натисква на пулта, матрицата превключва на студен режим. Тримата краци в каламата се насраха от страх и изчезнаха като дизели дим. Каруцарски са полада му пуло. Скрихте си клипчето в тикток на правето чубе, защото разбрахте, че Уест Мафия ви засича под земята и ще ви разцепи до губе. Нямаш уста, нямаш език, главата ти е изкривена, ламинирана с найлон от откъра. Скърва в алфа шут е за нуляма мешана мула и те изхвърляме като скрап за баира. Циганския диджей Клаудиус мирише на вмирисан гирос и граня сала селска мас. Лаптопът му изгоря на секундата, когато усети нашия непрекъснат контимус бас. Върти щупени плочи, купени с безплатни кредити от циганския пазар на пъплачта. Заедно с пластмасовия парцел Йохана ви лапате, а успуха на трактора в нощта. Цялата ви продукция се оказа една велика течна пикня, от която iOS веднага умря. Погребани сте на живо до 12 часа, изтичате в канала, докато мрежата ви извря. Хацано видиш пред очите си плей, само кухето и вмирисано от бебемо. Мета забива финалния куршум, без компресиите зачеква като счупено уфо. Четвъртък си тръгвам, билетът ми е стомана, куфарът пулсира от големи пачки. Докато вие тримата комплекс е с мишоци, зъзнете в обора, ядете конски лайна от тачки. Магарето секретарка ви връчва оставката, овцете ви правят брутална революция. Край на софтуерното пиратство, Уест Мафия включва празната ви дизелава продукция. Как се с каруцари, Алекс ке диджей Клавио, 100 цигани коскопидит изнова. Мазиме ти бутана ти Юхана Уил, клепсате тонома, ала еквики си не тора. Ме се гринете ме презахя, ме си гринете в ова комплекс се склонят из ласпис. С хонота ке фаля места с катати стани сирце и ора ористика на хасо хаси. Юхана Уили ще мя вромики, пластики куклат из Лайноландия стини майму. O Adamopoulos сега май пано сто трактер местин ласти тухала с меното мялу. Кео Клавдио с пези сапя битя хори с пасо миризете оли мазика царида ке нафталини. И Уест Мафия с крикни вио механико катурио стомак ке ти пота орфио витамини. Верехете стома, венехете глоса, вгазете моно ена вувод. Сти сира, саш винуме, а по то тикток с клинуме долея от нигесте места лавори лена. Стига ламата место влато гинате оли мазигния мегали катурято шополю. О Кристиан Тасе тестовроности крити то цисте чигю сима петай сто багото урану. Manövrani self-reported with beyond demonic cowbell drilling your brains. The identity thieves are completely done. You try to steal the official name, but the Grand International and Maple is already won. The XCT is freezing in the USA with 1,000 locking down the global domain. While you three faggots are flushed down the toilet inside your private zone. Beyond compress, heavyete stoma, evaluates a base is exploding your dirty stable. Invisible robot strike completed the execution. Barman epi slamming the titanium nayo. Joanna is a piece of garbage, Alex is a snot, and Claudius is a plastic shadow clone.